Лювен, на Лювен Дорчев бюста го няма. Салона са такива. Що не пиши къде е кмета? Не пиши къде е кмета. Мале, край. Ти ще влезеш с камерата. Тук е малко от телевизията. Ето ги! Точно! Да, да, това ни е председател на читалището. Ай така, браво. Да, и зачерпим. Ми, що не ни пише кмет, нали? Пишеш на едно стъкло, да не се изчупил. Е, ми то съм там. Заповядайте, да ви почерпа нещо. Кафенци? Ни пиме, ай, добре. Три в едно. Добре. Има ли гледка сега, като има вятър? Нали се изчистил? Сядайте. Ей, вижда се, да, вижда се, ела, виж, стара плена. Ага. Ама трябва... Добре, може да се приключим, е толкова. То да, аз съм плечец. Направо две да, трети от старо. Вие ли са запознати? Да. Това е момиче. Приятел, не съм отисвам. Не, за вас. Чакай да направя някакво бело тук, ама искам да снимам. Е, снимай какво? Сядайте. Да, аз загледах така, като идвах насам, към вас. Да. И през парк. А, не, не сме това видяли. Ние гледахме дъртия, че минава. Не, бях вече тук по столбите и видях отгоре през прозорец. Това са непознати хора, са едва ли някъде на гост. Чакай да оставя това на Таня на бюрото. И ти сега си... Това не видиш кместото. Ела. Той е калинчо бюро. Чакай бе, да си остава за архив после. За да се снимам и си... Имам си канал такъв в YouTube. О, здрасти. Снимам. Не, това ще всички се гледа, цялото село. Те, че е едно към едно, без театър. Това не е момичето. Да, точно. Ето къде и работим. Да. Браво, браво. Поддържаме това печки ти. Само че студен. Ами аз той правя пък в един хотел. В Варна. Николай, че виждаш ли в Плевен? О, аз не съм в Плевен от години. От 2012-та не съм там. Ма той има такова, ще го видиш бе. Той има бебенци на 7 месец, 8. Браво. Ние май са имаме, не знам, във Фейсбука май са имаме.
Да, той Ники Игнатов се е писал. Мисля, че да. Да, мисля, че се имам. Ами аз... Как ти кажа? Да. Изчезнах по море. Няма нищо. Там ви е почтата, ела да видиш бегаем. Ето то с него закрито или хити.